Екипът ни посети и земеделската кооперация в село Бацова махала. Към момента в кооперацията работят 75 човека и обработваме около 14 000 декара земя. Големият брой работници се дължи най-вече на няколко дейности, които развиваме. Основната е растениевъдството, втората е животновъдството, третата е търговска дейност, магазини, хранителни, барчета, ресторанти, четвъртата дейност е хлебопроизводство и всякакъв вид земеделски услуги. Край фермата, животновъдството, което много трудно съхранихме през всичките тези 20 години. Породите крави е черношарено говедо, като напоследък правим опити за заплождане с месодайна порода Абърдин. Осеменяването никога не е прекъснало от елитни бици, така че поддържаме едно стадо от елитни животни. Развиваме много активно лично стопанство в кооперацията, с което се снабдяваме с екологично чиста продукция, било то месо, мляко, картофи, домати, абсолютно всичко необходимо.